Здравейте, мили скъпи приятели! Една продукция от Недоними Торето с лъвът на Тики Така, бате. Всеко пет на ръката ми трака. Дай ма! Без значение кой си, то си. Влизам и ти пускам 4 бързи. Нямам конкуренция. Ако би не ме слушаш, ще те пращам в дълга пенсия. След като съм ти вкарал 4 бързи, пристигам до колата и си паля моята бабарка. Дай ма! След като тръгнах, реших да отивам до една дискотека и се запознах с някаква индийка. След като ми свали, моментално съм и бил шута. Айде, лъвчо, пусти си бита, нека да се гърми и да се фърчи. Ти си човека, брат, покажи. Влизам в този трак отново песен, за това, че кръга на рапарите стана тесен. Не искам да чувам песен за пари, защото ми писна от вашите шибани игри. Само лъжи ръсът ви в устата, а за главата да не казвам колко е просто възраги е да кажат истината в сърцата си. Така не ще се изкачите близо до небето. С тези текстове заблуждавате само децата, които кефет ви се на играта, на лъжата. Краката са къси, използвайте малко повече умът си. И дълба от хората ще имате зад гърба си. С рап, рими, ноти, нашия град работи. Не признаваме никакви мафиоти, идиоти. Пак ми вадят зелените банкноти. Банкноти е банкноти. Бе ли ще си говориме? Стига толкова вече. Бе. Це нагоре бе, а надолу. Ау, е. Ау, ей.